разбрах, че цената на това да виждаш нещата такива каквито са, понякога е да бъдеш неразбран, да си необкръжен с много хора или дори тези, които си считал за близки да ти се разсърдят, да не ти говорят, просто да постъпят из програмата, а не от душа и малко на този етап или понякога някой, но като цяло всеки на автомат почти си отговаря. По-малко са тези, които като им кажеш нещо се замислят и нямат така, не виждат през програмата, каквато и ще да е тя, дали е социален статус, дали е образование, дали е пол, дали е възраст, дали е националност, дали е име, дали е вяра в определено нещо. Не малко са тези, които така са на себе си и готови в този момент да приемат. Така че нормално е това, но както казват в наше село, кинано е анва е. Каквото е, такова е. И слоевете на реалността са много, нивата на осъзнаване са много и всеки е там, където трябва да е, докато не направи крачка нагоре и навътре и към другите, докато не отвори сърцето си, душата си, другите чакри, за да е в баланс и прочее. Такива неща. Цената понякога е силно неразбиране и самота, но когато човек е готов, така да се каже, да я плати тази цена и да каже нещата първично, автентично, само и само да не е сам понякога човек обслужва илюзиите на другите, а не бива да е така. И когато това разберем и когато се научим да не се обиждаме, да не издребняваме, тогава израстваме, а не да обслужваме нечия илюзия. Защото аз съм правила тази грешка многократно, тъй като обичаш хората, ти искаш те да са щастливи. И разбрах, че понякога, за да излезнат от илюзията, от програмата, трябва да им, така да се каже, причиня лек дискомфорт за известно време или за дълго време, зависи всеки как го преживява, за да излязат те от илюзиите, от неистините, за да могат да преживяват момент. Ето тук да го преживеем заедно този момент, тук и сега. И колкото съм обслужвала илюзиите им, виждайки, че според мен, според моето истинско аз, те се закопават още повече, обслужвайки аз техните илюзии, аз всъщност съм им правила мечка услуга, но и на мен самата. И сега с любов и благодарност и от сърце казвам и съм това, което в момента съм, което автентично съм, за да може колкото повече аз съм искрена към мен, към теб, към всичко край мен, аз тогава му давам тази безусловна любов. Защото сме свикнали, че любовта е едно преобгрижване, но понякога тя просто граница, тя е изказ на това, което всъщност е. И няма страшно. По-условно казано страшно е да си не такъв какъвто си, отколкото да кажеш една истина такава каквато е, в полза на себе си и на другия човек, ако толкова го обичаш, за да може той, когато е осъзнат, да израсне една стъпка нагоре. И от това изчезват програми. От това могат да изчезнат и симптоми и изчезват телесни симптоми, хора. Телесни, душевни. И сейчас. Да, тук и сега.